Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви представим автомобила на 2020 година в Европа – Peugeot 208. Компанията Peugeot навърши 210 години от своето основаване. Един изключително дълъг период, в който е натрупано огромно познание, което позволява днес този автомобил съвсем не случайно да получи тази висока награда. Защото това е кола, която се предлага с бензинов двигател, с дизел двигател и с напълно електрическо задвижване. 208 е изградено напълно нова платформа – CMP. Която именно позволява това голямо богатство в начина на задвижване на този автомобил. Самата платформа е така изградена, че батериите на напълно електрическия вариант са с обем 220 литра и са разположени на пода на автомобила. Колата, която ние имаме за тест, е точно електрическа. Най-авангардният вариант от всички в гамата на новото Peugeot 208. Няма никакво съмнение, че дизайнът на новото Peugeot 208 е забележително постижение. В него откриваме характерните модерни черти в изграждането на автомобилите на Peugeot. С ногтите на лъва, с изграждането на LED фаровете, с оформянето на цялата задна част от светлини и една много интересна свързваща черна арка между тях. Може би трябва да обърнем специално внимание на спортно оформените варианти в гамата на 208 GT и GT Line, които се характеризират с едни много впечатляващи черни арки около калниците на автомобилите. В същото време 17-соловите LED и джанти дават една допълнителна спортна елегантност на цялата гама. Като собственик на автомобил от семейството на моделите, започващи с 200. Моята първа кола беше Peugeot 205. Аз имам особено усещане към Peugeot 208, изобщо към цялата гама Peugeot 205, 206, 207. Защото това са компактни автомобили с изключително добро пътно поведение от една страна, с много сила в задвижването и с много удобство в тяхното използване. Представяме напълно електрически автомобил и част от най-важните му характеристики са свързани с капацитета на батерията, която в този случай е 50 кВт-часа и с възможността с едно зареждане да измине 340 км. Самото зареждане на батерията би могло да се извърши от стандартната електрическа мрежа, но ще отнеме някъде около 16 часа. Също така от Wallbox, примерно с капацитет 7 кВт, автомобилът би могъл да се зареди за около 8 часа или пък с Wallbox 11 кВт, 5 часа и 15 минути. Ако на разположение е мощна зарядна станция, 100 кВт, 80% от батерията биха могли да бъдат заредени само в рамките на 30 минути. Онова, което веднага прави впечатление зад волана на електрическата версия на Peugeot 208, е динамичността на автомобила. Тя е съвсем обяснима предвид факта, че колата разполага с 100 кВт максимална мощност, 136 конски сили и 250 Нм въртящ момент, които са на разположение веднага след стартирането на автомобила от място. Говорихме за това, че 208 се предлага с сериозно разнообразие от задвижвания и бензиновите версии реално са 3 с двигател 1,2 литра, със 75, със 100 и със 130 конски сили. Дизеловата версия със 102 конски сили. Забележителен е факта, че по-силните версии на автомобила разполагат с авангардна 8-степенна автоматична скоростна кутия. Що се отнася до пътното поведение и управляемостта, в някаква степен те са характерни за Peugeot, но динамичността е подчертана предвид начина на задвижване на нашия тестови автомобил и факта, че той ускорява от място до 100 км в час за 8 секунди.
От превключвателя на централната конзола избираме един от трите режима на движение на автомобила, които са еко, нормален и спортен. Електрическата версия на 208 е с два режима на спиране, които са умерен и усилен. Факт е също така, че колата е оборудвана с специални гуми с намалено триене, за да се увеличи пробега до желаните 340 км. Няма никакво съмнение, че обзавеждането на 208 е изключително впечатляващо. В центъра на вниманието, разбира се, е авангардния iCockpit с своята информация, която е в 3D формат. Информационният поток реално е разделен в три клъстъра на две нива, като специално в нашия тестови автомобил ние разполагаме с най-големия информационен панел 10 инча. В по-низките нива на оборудване големината на информационния панел е 5 или 7 инча. Всичко е организирано изключително модерно и в същото време пределно ясно. Самото обзавеждане с този пианолак, с който са покрити голяма част от елементите на централното табло, и карбоновото покритие, което пък е характерно за по-спортно обзаведените версии на автомобила, дава тази особена комбинация на елегантност и спортен дух едновременно. Говорим за това, че 208 в крайна сметка е един компактен автомобил, който е обзаведен на изключително ниво с системи и структури, които доскоро бяха познати единствено в луксозния клас автомобили. 208, например, разполага с модерна система за круиз-контрол, която позволява в същото време в задръстване автомобила да стартира сам, да следва този, който се намира пред него. В същото време разполага с сензори и камери, с програми за самостоятелно паркиране, с голяма част от онези програми за сигурност, които наистина доскоро бяха познати само в най-високия клас автомобили. Както повечето напълно електрически автомобили в България, които не се ползват от практически никакви сериозни преференции от страна на държавата, цената на електрическия вариант на Peugeot 208 е 65 655 лева. След всичко онова, което изредихме като възможности за оборудване и като помощи при управлението му, тази цена е напълно логична. Когато говорим за цената на автомобила, трябва да отбележим, че при закупуването на всеки нов електрически или хибриден автомобил се предоставя на неговия собственик специална карта eMotion Loyalty Card, която дава възможност при оставянето на автомобила в сервиз за повече от 2 часа да се получи заместващ автомобил, незабавно да се приеме в сервиза, безплатна пътна помощ, 20% отстъпка от наемането на рентакар и така нататък. Тоест, получават се ни допълнителни екстри. Благодаря ви за вниманието. Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube. Ще се видим отново скоро с други много специални автомобили на нашия пазар.